Всеки търг ще бъде упоменато колко брой доставени количества товари втечнен природен газ за предходен период и какво съвкупно количество трябва да са доставили. Втория етап е етапа на подаване на офертите и третия етап е етапа на оценка и класиране на офертите по приета тръжна документация, която ясно ще е качена в сайта на дружеството в секция търгове. Така че и участниците, и хората, които проявяват интерес, и медиите да са наясно как ще бъдат оценени офертите по детайлно разписани количества или критерии, с ясни тежести при оценка на всеки един подпоказател, така че да има проследимост, публичност и прозрачност. Както казах, краткосрочният търг покрива периода за ноември и декември, средносрочния за цялата 2023-та. Позволете ми да се спра малко по-подробно на дългосрочния търг. Този търг е стратегически, както казах, за постигане на реалната диверсификация на източници и маршрутите на доставка и стратегически за гарантиране на газовите доставки за период от 10 години. За този търг има предварително запазен 10 годишен капацитет на строящия се терминал в Александрополис. Сигурно много от вас ще попитат защо стартираме търга сега. Защото този търг, за разлика от краткосрочния и средносрочния, ще премине през няколко етапа и ще обхване период от 6 месеца. Тоест оценката и избора на доставчици ще се случи през месец март 2023 година. Отговорното поведение и на нас като ръководство на Българгаз и на ръководство на Министерство на енергетиката е търга да стартира в момента, за да имаме достатъчно време да преминем през следните етапи. Публикуване на първоначална информация, което ще се случи днес. Предвиждаме онлайн събитие, така нареченото роудшоу и презентация за всички заинтересовани участници, преди изобщо да стартират първия етап, т.е. да подадат писмо за намерение. Това ще се случи през месеците октомври и ноември. Ще бъде организирано такова онлайн събитие, на което ръководството на дружеството с всички заинтересовани доставчици и бъдещи партньори на дружеството ще представят търга, количества, условия, ще отговорим на въпросите на бъдещите участници в търга. След което ще преминем през първия етап изпращане на писмо за намеренията, съответно допускане на кандидатите, които отговарят на изискванията, изпращане на първоначална обвързваща оферта, класиране на подадените оферти пак по много ясно разписани критерии с нарочна комисия. Само искам да кажа за целите на прозрачността. Този път офертите ще бъдат подавани, както и в системата за обществените поръчки, ЦАИ, скриптирани. В определен часови диапазон участниците ще изпращат паролите си на специално създаден имейл адрес, не имейла на търговския директор, не на правния директор, не на изпълнителния директор, до който достъп ще имат само авторизираните лица. Тоест ние гарантираме наистина една много голяма прозрачност и откритост и конфиденциалност на изпратените оферти и няма да допуснем оферти, които са получени след упоменатия час в заявлението, да бъдат разглеждани, каквито случаи имало в миналото. След като се класират подадените оферти, ще започнем и паралелно с това изготвяне на така нареченото рамково споразумение за покупко-продажба на природен газ, което несъмнено е важен етап от сключването на такъв дългосрочен договор. Процесът е дълъг, финалното одобрение предстои да бъде направено от Комисията за енергийно и водно регулиране. След като класираме петте най-добри оферти, ще преминем на етап преки преговори с класираните участници. Знаете, че процедурите го позволяват, за да постигнем при възможност по-добри ценови равнища, условия на плащане и след като бъде избран След като бъдат избрани класираните участници, те могат да бъдат няколко, ще бъде сключено рамковото споразумение за покупко-продажба на природен газ за 10 годишен период 2024-2034, с което напълно изпълняваме решението на Министерски съвет от 15 септември 2022 година и се поставя наистина така началото на реалната диверсификация и на източниците и на маршрутите на доставка, паралелно с доставките на азерския газ. Стартираме го процеса сега.
с ясното съзнание, че той ще отнеме период от 6 месеца и се надяваме в рамките на тези 6 месеца наистина да покажем един нов подход в договорирането, в начина на провеждане на публични търгове и финалния резултат да бъдат добри, изключително добри ценови условия за период от 10 години, както за българските потребители, така и за българския бизнес. И това, пак казваме, е стратегическо решение и на служебното правителство за стартиране на този 10 годишен търг.